Така, и здравейте на всички, добре дошли в ново видео на българския комикс свят. Добре дошли в брой 4 на нашата поредица Произхода на. Днес, както сте разбрали по заглавието, ще говорим за първия злодей в нашата поредица, а това е именно Дормамо. Преди да започнем да говорим за персонажа, бих искал да изясня едно нещо. Както виждате вече, видеята са по 5-6 минути, някои са и по 4. Това е третото видео, което правя да бъде толкова кратко. Защо от сега нататък видеята ще бъдат толкова къси? Ще се запитат някои от вас, веднага ви отговарям. Защото преди няколко седмици отворих статистиката на YouTube и статистиката на YouTube показва, че 80% от хората, които са цъкнали на моите видеа, напускат видеото след втората минута. Тоест, 80% от вас гледате видеята до 1-2 минути. Или са ви много дълги видеята, или нямате време да ги гледате, не знам. Затова реших да направя видеята не повече от 6 минути дълги. Така, хем аз ще имам повече време да ги правя, хем ще мога да качвам по-често, хем вие ще имате повече време да гледате въпросните видеа. От сега нататък така ще бъдат видеята. Не за всяка поредица обаче. Има поредици, които скоро ще бъдат разкрити, които ще бъдат малко по-дълги, но базово видеята ще бъдат по 6 минути максимум. А сега без повече да се бавим, нека да започваме с историята на Дормамо. Така. Започваме с публицистичната история на персонажа. Дормамо е измислен персонаж, който е издаван от американската комиксова компания Marvel Comics, както може би ви е известно на повечето от вас. Първата му поява е в поредицата Strange Tales, брой 126 през ноември на 1964 година. Дормамо е създаден от великото Дол Стан Ли и Стив Дитко като илюстратор. Персонажът дебютира по времето на Сребърната ера на Marvel, поради тази причина Дормамо съществува в вселената на Marvel от 5 десетилетия насам. Дормамо е главният антагонист на персонажа Доктор Стрендж, може би повечето от вас го знаят от лайв екшен филма на Доктор Стрендж. Като стана въпрос за лайв екшен филма на Доктор Стрендж, човека, който озвучава Дормамо във филма е Бенедикт Къмбърбач. Смесица между неговия глас и гласа на още един човек озвучават Дормамо. Това е доста готино. През 2009 година злодея се нарежда на 59-то място в класацията на IGN за най-добър злодей на всички времена, което е доста интересно, при условие, че този персонаж е доста неизвестен на повечето хора. Така, продължаваме с произхода на персонажа. Дормамо е екстра дименшнъл създание, което произлиза от расата Фаутин или Фаутин, не знам точно как се произнася. А расата съществува извън мултивселената, това е причината защо повечето персонажи на Марвел не са чували за тази раса. А и те не са и толкова известни. Те са енергийни създания, които не са създадени от материя, а от чиста енергия. Затова и те нямат форма. Дормамо има и сестра, която е супер злодейка, но за нея няма да говорим в този клип. Дормамо и сестра му се раждат като аномалии. За разлика от другите Фаутин, Дормамо и сестра му решават да се хранят не с енергия, а с материя. Затова и убиват баща си. След като биват прогонени заради това действие, Дормамо и сестра му взимат човешки форми. Т.е. взимат форми просто, защото те, както казах, са просто енергия, те нямат форма, с цел да изследват други галактики. След като разучават галактиките, те решават да се заселят в Dark Dimension. Дормамо разбира, че там царува чудовище, наречено Олнар. Това е доста могъщ злодей на Марвел, който мисли, че е мъртъв отдавна. Той царува в Dark Dimension от хилядолетия. Дормамо се възползва от това и научава Олнар, как да абсорбира вселени и планети в тъмното измерение. Докато правят това, те се натъкват на една раса, наречена Mindless Ones, или безмозъчни, аз така ги наричам. Това е една доста могъща и доста неизвестна раса в вселената на Марвел. Следва една война и Mindless Ones убиват половината част от тъмното измерение, Dark Dimension, включително и Олнар. Олнар става жертва на The Mindless Ones. Дормамо се възползва от това, спира Mindless Ones, тъй като той е доста могъщ, и по тази причина Дормамо се възкачва на трона. От тогава до сега Дормамо царува в Dark Dimension, той царува от хилядолетия насам и е най-силното Dark Dimension създание, така да го наречем. Дормамо е доста силен персонаж и сега ще ви го покажа, като ви кажа за неговите сили и способности. Дормамо притежава суперсила, астрална проекция, способността да създава материя, телепортация между галактики, забележете, не между планети, а между галактики и вселени. Това е нещо, което много малко персонажи могат да правят. Може да съживява буквално всеки от мъртвите. Проекция и абсорбиране на енергия, както разбрахте, и на материя. Пътуване във времето и трансформация, т.е. той може да се трансформира в каквото същество си пожелае, което е доста готино. Както виждате, персонажи има доста по-различни способности от тези, които сме свикнали да виждаме в нашата поредица, което го прави доста интересен персонаж. Всъщност, само да спомена, абсолютно нищо не знаех за Дормамо. Всичко това, което го научих, е докато пишех сценария и в момента докато го чета. Тоест, този персонаж беше доста интересен за мен, тъй като и аз не знаех много за него. И се натъкваме на последната част от нашето видео, препоръчителните четива.
Препоръчвам ви да прочетете Strange Tales, брой 126 от 1964 година, първата поява на персонажа. Doctor Strange Sorcerer Supreme, комиксът от 1988 година, който е доста интересен. И Uncanny X-Men от брой 5 до брой 7 през 2013 година. Това е по-новата поява на Дормамо, по-различно изглеждащия Дормамо, по-новия Дормамо. Мисля, че ще ви хареса. Но накратко това беше всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Другата седмица очаквайте сигурно от последните два епизода от сезона на тази поредица. И ще им следващия път от мен. Чао!